На 5 октомври 1912 г. по стар стил България обявява война на Османската империя. Първа армия, начело с генерал Васил Котинчев, трябва да прогони неприятеля между Одрин и Лозенград. Втора армия, начело с генерал Никола Иванов, се отправя към Одринската крепост, а трета, ръководена от генерал Радко Димитриев, върви след първа армия и трябва да нанесе внезапно главния удар. Турския план е бил да разбие армиите първа и втора. За трета армия изобщо не се е знаело, че съществува. Тя е дислоцирана зад гърба на първа армия, скрита от конната дивизия. На 8 октомври на трета армия е заповядано да атакува и превземе укрепения Лозенград, а първа армия да й помага. Започват боеве при подстъпите на града. На 11 октомври на разсъмване е атакувана крепостта. Обезверена турската армия започва да отстъпва. Втората по значимост турска крепост в източна Тракия е изоставена и трета армия влиза в нея. На 6-тия ден от войната, на 11 октомври, влиза в укрепения град Лозенград, за когото фон дер Голтз паша, това е германски фелдмаршал, който ръководи военна мисия в Османската империя, казва, че тази крепост така сме я градили, че само германска армия след 2 месеца може да я превземе. Армията ни е посрещната от местното българско население, а гръцкият митрополит символично предава ключа на града на генерал Димитриев. В архивите откриваме негово писмо до цар Фердинанд. Щастлив съм да донеса на Ваше Величество, че вашата трета армия след двудневни упорити боеве днес завладя укрепения град Лозенград. Има и трофеи, 58 оръдия, 2 нови аероплана Харалан, а снимките от архива показват, че има дори пленени камили. Пленен е и личният багаж на Махмуд Мухтар паша, командващ на 3-ти корпус на източната армия и син на великия везир. Той пише до баща си: трябва да искаме мир. Гюрите или ние българите, неверниците, не обърнаха в бягство. Това е нещо невиждано, моите войници бягат. Ето това е изненадата на цяла Европа. По това време Европа не е смятала, че България може да спечели победа срещу Османската империя. След завземането на Лозенград, турското командване е в шок. Английският Дейли Телеграф пише: превземането на Лозенград е един от най-големите триумфи, които историята познава.